Здравейте, дами и господа! Аз се казвам Весела Тенева, миналогодишната носителка на титлата Мис България Пловдив 2024 година. Добре дошли на най-бляскавото събитие в град Пловдив. Мис България Пловдив 2025 година. Пловдив днес не просто ще свети, той ще сияе. Ще видите страхотни тоалети, ще има много емоции и, разбира се, не на последно място, прекрасните представителки на града ни. Дами и господа, при мен е Панче Димитриев. Мога да твърдя, че е една от най-смелите модни икони в България. Панче, здравей! Здравейте, много ми е приятно. На мен също, аз съм твоя изключително голяма фенка и следя какво правиш от много време. Благодаря. Имам няколко въпроса към теб, свързани с конкурса. Първият от тях е: какво според теб прави едно събитие да е толкова бляскаво и запомнящо се от гледна точка на модата и стила? Всяко едно събитие е запомнящо се не толкова от самата организация, от самият интериор, а от хората, които са вътре. Тук говорим за участниците, говорим за журито, говорим за гостите. Хората са тези, които правят едно събитие и не само събитие запомнящо се. И аз съм винаги за това. Страхотно, много ти благодаря. И още един въпрос имам за теб. Кои са трите думи, с които би описал бъдещата Мис България Пловдив? Мис България, аз винаги съм казал, че това не е само конкурс на красота, това е конкурс на интелект. Това е конкурс на харизма, това е конкурс на една енергия, която трябва всяка личност да има. И включително Мис България, всяка една от тези мацки, които аз гласувам, винаги търся да имат нещо индивидуално, автентично и да са запомнящи се физиономии, запомнящи се визия и поведение. Това е най-важно. Страхотно, много ти благодаря за изчерпателния отговор. Аз също съм на 100% съгласна с теб. Криси, винаги съм вярвала, че красотата на една миска трябва да идва както отвън, разбира се, така и отвътре. Ти съгласна ли си с това, което смятам? Абсолютно съгласна съм. Всяко едно момиче, както изглежда добре отвън, така трябва и да е добра, мила, уверена, да има добри качества. Тоест, според теб, освен красива отвън, трябва да бъде с красиво сърце. Това смятам, че е и всеобщото мнение на всички, които ни гледат. И така трябва да бъде занапред, момичета, да знаете. И така, дами и господа, при мен е немалко известният дизайнер на тези страхотни рокли, Стоян Радичев. Здравей първо! Здравей, Веси! Искам първо да те попитам какво те вдъхнови да направиш новата си колекция, която всъщност е от сватбени рокли. Всеки път ме вдъхновяват красивите неща в живота, вдъхновяват ме жените, вдъхновяват ме заобщо пролетните и летните емоции. Така и този път създадахме една булчинска красива колекция. Страхотно, т.е. за теб е важно една жена, когато облича твоите рокли, да се чувства добре, да е приятно, да се чувства красива. Наясно съм, че цялата подготовка е изключително трудна за такова събитие. Кой спомен ще ти остане в съзнанието? Спомена не е само един, защото цялата емоция е съвкупност от нови запознанства с страхотни момичета, нова тръпка, това да излезнеш на сцената и нямам търпение просто да се случи цялата магия. Страхотно, страхотен отговор, много съм впечатлена, много ти благодаря. Дами и господа, в момента съм с Георги Ганчев, собственик на марката Пага, която аз между другото страшно много харесвам. Георги, искам да те попитам, за вас измина една много силна година. Какво според теб ви движи напред в тази толкова динамична индустрия? Като цяло това беше най-силната и най-слабата ни година. Много постигнахме, много не постигнахме. Това, което ни движи, е амбицията да правим красиви неща в България. Страхотно, аз също смятам, че това е една невероятна цел, за да правите още и още толкова страхотни дрехи. Кажи ми една дума, с която би описал това събитие тази вечер. Прекрасно. Много красиви момичета, страхотна организация. И последен въпрос те питам. Каква е емоцията, която искаш ти и твоя екип да усещат, когато носят вашата марка Пага? Само и единствено любов. Нещо, което движи света, искаме нашите клиенти да чувстват. Страхотно. Страхотен отговор, аз също съм съгласна. Благодаря ти много. Винаги съм смятала, че има много момичета, които искат да бъдат на наше място с всички тези лъскави рокли, корони, грим, прически. Какво би казала на едно по-малко момиче от теб, което иска да се занимава с това, което правиш ти? Бих посъветвала всички момичета да не се отказват и да следват мечтите си до край, понеже това е едно уникално преживяване за всички от нас. Всичко е прекрасно, хората, с които се запознаваш, са уникални и цялото преживяване просто не може да се опише с думи, ако самия ти не го живееш. Никога не трябва да се отказват. Аз ги съветвам същото. Дами и господа, при мен е Габриела Василева, носителка на титлата Мис България. Габи, здравей!
Привет, много ми е приятно. И на мен също. Габи, искам да те попитам, кои според тебе са качествата, които трябва да притежава новата носителка на титлата? Безспорно, това, което всички ще видят тази вечер на първо място е външния вид. Пропорционална, красива визия, харизматично излъчване, усмивка, лъчезарност. Но това, което е важно за след това е всъщност добротата и обвързаността с каузи. Това е нещото, което те прави мис. Страхотно, много ти благодаря. И последен въпрос имам за теб. Как би описала тази вечер? Ами, виж ни какви сме принцеси. Истинска приказка е тази вечер. Така е, съгласна съм. Ако и вие сте фенове на стила и модата, оставете ни в сърчице. Също така може да ни последвате и да оставите коментар. Чао!